Трафика на хора всъщност е съвременното робство. Ние всъщност водим класацията в Европейския съюз по износ на хора. Трафика на хора е престъпление срещу личността. Казвам се Моника Николова и представлявам организацията А21. А21 е глобална неправителствена организация, която има за цел борбата с трафика на хора. А21 имаше офис в България около 13 години, но всъщност миналата година, 2025, се наложи да затворим дейността ни поради липса на финанси. И след това аз реших с друг човек да стартираме всъщност нова организация, която се казва Виждам те. И целта е да продължим да обгрижваме жертвите на трафик, защото създавайки едно всъщност безопасно пространство за тях, защото това беше част от А21, една от дейностите, и видях всъщност колко е значима за жертвите да има такова пространство, да бъдат чути, видени, да могат да си споделят техните грижи, безпокойства и същевременно да им помогнем, да ги екипираме, да продължат напред живота си. Трафика на хора всъщност е съвременното робство. Всъщност в 21 век има повече роби от някога до сега в историята. Различните форми на трафик, те са трудова експлоатация, сексуална експлоатация, ранните бракове, онлайн детската експлоатация, изземване на органи и също така продажба на бебета. Най-честите форми, които ние се сблъскваме, свързани с трафик на хора, са трудовата и сексуалната експлоатация, но това не означава, че в България няма трафик на хора с цел продажба на бебета и отнемане на органи. Но ние всъщност водим класацията в Европейския съюз по износ на хора. С други думи, България е всъщност държава източник. От тук се набират хора с цел да бъдат експлоатирани някъде на запад. Така че ние сме страна източник, но последните години се забелязва една нова тенденция и тя е свързана с граждани от трети страни, които идват легално в България, търсейки работа. Всички ние забелязваме все повече и повече граждани от трети страни по ресторанти, супермаркети, в строителството, хора от Непал, Филипините, Киргизстан. И всъщност тези хора са много уязвими от това да станат жертви на трафик с цел трудова експлоатация и вече мога да кажа, че има такива случаи. Бих казала и опита и тенденциите, които забелязвам, особено в последните години. Ако преди 10 години по-уязвимите хора бяха хора от малцинствените групи, ромите, примерно, момичетата, които много често сме виждали по магистралите. Сега вече всъщност всеки един човек е уязвим да попадне в риск от някакъв вид експлоатация, дори и децата. За мен всеки един човек, който не е образован, не е информиран за проблема с трафика на хора, или когато чуем за трафика на хора и си мислим наистина за тази група, която по-необразовани, нямайки много възможност за развитие, че те са в риск да попаднат. Да, те са, но трафика е много по-близко до нас, отколкото си представяме, и затова е много важно да сме информирани, да знаем какво да правим, ако попаднем в някакъв риск. Много е важно всеки човек да бъде информиран, че в България съществува Националната гореща линия за борба с трафика на хора и нейният номер е 0800 20 100. Дори да започнем от там, да запомним този номер
има една специална услуга, която се предлага на горещата линия и това е проверка на работа. Както споменах, за трудовата експлоатация много хора се подмамват. Затова е добре, ако мислим или обмисляме, имаме различни предложения за работа в чужбина, обадете се на 0820-100. Обяснете какво ви се предлага, каква е заплата, договор, всичко, което е необходимо и колегите в рамките на 72 часа правят своето проучване и връщат становище за това какво са открили за дадената работа работодател и същевременно дават насоки за това как да се предпазим, пътувайки в чужбина, започвайки нова работа, за да не попаднем в риск. Ако видим ситуация и нещо ни съмнява, че има, отново не пречи да подадем сигнал. Подавайки сигнала, хората могат да останат анонимни, ако се безпокоят, така че това е първата крачка. Другото нещо е в сайта на А21. Там има много ресурси, които са изцяло безплатно и достъпни за всеки един човек, който иска да се образова. Могат да бъдат свалени, има наръчници за безопасни взаимоотношения, за преподаватели, дори и за малки деца. Как да започнем от ранна възраст да водим разговори с децата ни относно безопасните хора, границите. Там не може да говорим директно за трафик, но може да започнем разни разговори, които така детето ни да израсне с усещането, че е автономно и може да, ако има нещо, което го безпокои, да каже не. Точно поставянето на границите, кои са безопасни хора и кои може да бъдат опасни. Най-елементарното е, ако видим човек, който момиче изглежда доста притеснено, има, примерно да кажем, скъп телефон, скъпи вещи, има следи от физическо насилие, изглежда объркана, не знае къде се намира, няма документи или не може свободно да се движи, или има някой, който е с нея наблюдава. Това са разни лампички, които могат да доведат до това този човек да е в ситуация на трафик. Защото много често жертвите на трафик, техните документи са отнети, нямат право свободно да се придвижват или някой е постоянно с тях. Усещането е за някаква заплаха. Някой път са дезориентирани и, както казах, могат да имат следи от физическо насилие. Отново може да се обадим на 0820-100 и да подадем сигнал. Трафика на хора е престъпление срещу личността. Всичките човешки, най-базисни човешки права на жертвата на трафик, те са отнети и тя се третира като обект, като продукт и става собственост на някой, който си прави каквото иска с нея. И за това трафика на хора всъщност е много сериозно престъпление. Говорим с децата си, с приятелите си и да видим как може да се включим, ако имаме на сърце, да подпомогнем жертвите, защото те са много. Да не си затваряме очите, ако видим нещо, което евентуално ни притеснява. Може да е трафик на хора, може да е друг вид престъпление, но може да спаси човешки живот. Защото, за съжаление, опита показва, че трафика на хора е много по-близко до нас. Аз го казах вече и тук вече отварям една скоба за опасността на децата ни. Защото всички ние, и особено децата, имаме лесния достъп до социалните мрежи, до интернет и там грозят много големи опасности, защото трафикантите много добре проучват профилите, събират информация и достигат до децата, които са много уязвими. И също когато говорим за трафик на хора, на непълнолетни лица, всъщност едно дете може да бъде експлоатирано в детската си стая. Не е нужно да бъде транспортирано в друг град, друга държава. Моят апел е наистина, нека да не си затваряме очите, да се информираме и да говорим кой по какъвто начин може
защото никога не се знае от една дума, едно незатворено око може всъщност да предпази човешки живот или да го спаси. Няма нужда ти хората къща,